Здравейте! Днешната тема на нашия разговор е какво да правим, когато сме сами вкъщи. Първото нещо, което можете да направите е да се обадите на най-добрата си приятелка, да дойде да си поговорите за някакви там, каквото си поискате. Ето сега. Ало? Ало? Ще дойдеш ли вкъщи? Да, разбира се. Добре, хайде, чакам те. Добре. Чао. О, дойде. Здрасти. Какво правиш? Нищо, ти какво правиш? Направо тая Жана вчера в училище. Нали вчера беше неделя и там нещо трябваше да правим с госпожите и тя не дойде. И аз там, нали, госпожата ми изкара на дъската и тя на мен и тя на госпожата. Госпожа, защо изкарахте там лудница на дъската? Тя е много умница. Да, направо. Чак се е боядисвала. Сигурно е имала малко въщици. Да. А ти, какво има? Нищо. Седа си. Сега излизахме с мама и се прибрахме и ви не звънна. Да, доста съм точна. Тогава. Дано сега майка ти, ако ти извъдне, ще ти каже да се прибираш и аз после кой ще ви знам. Няма значение. Няма значение да си поговорим малко за тази Жана, защото много дразни да поговорим с госпожата. Да, искаш ли да викнем още приятелки? Да, хайде. Добре. Но дано да се оправили, да не са чорлави, защото сега ще трябва да ги чакаме да се оправят много време. И изчакай да им се обадя. Хайде, обадим се. Ало! Ало, здравей. Какво правиш? Ти ще с сестра? Нищо. Ела с сестра ти вкъщи. Добре. Да. Хайде, чакам ви. Добре. Ето ги. Слизайте. Здравейте. Какво правите? Нищо. Вие какво правите? Нищо. Тук седиме. Какво ново? Нищо. Какво ново? Нещо? Към нас? Разказвай какво има. Нищо. Как прекара на морето? Много добре. Вече направо искам много пъти. Вече на морето. Ходихме на Велинград. Там е много хубаво. На парзалката. Ти какво? Същото, да. Какви подаръци? Купихте ли си? Да, си купих едни много готини топчета. Тук с знамето на България. И са цялите в камъни. Искате ли аз да ви покажа какво си купих? Добре. Покажи ни. Чакайте само да ги намеря. Колко се забави. Малко де. Ето това си купих. Ето тези обици. Леле, много са красиви. Подсети ме да си купи обици. Леле, аз вчера забравих. Сериозно. Ето тези очила много ме кефят. Ето. Служи си ги. Много са хубави. Давай, служи ги. Много са хубави. Да. Пребери си ги да не ги щупиме. Да. Чакайте, къде ми е телефон? Ето го. Да ви кажем за тая. Познавате ли тази Жана? Да, много е. Направо. Не мога да я понасям. Да, направо вече. Всички я мразят. Не са си знаеш какво направила че Жана? се е дисала. Взела е от чистачките парцал и нарочно как беше да си слава, намокрила е стълбите и тя като се хлъзнала да си слава, направо вече
Много Това ще се случат. Аз обадих ме да се Слави, тя ми каза, да, здравей. Дори тя не може да говори както трябва. Да. Пречекурила се. Да. Браво. Изчупила ли си нещо? Еми, то Обадете няма й се. как. Обадете и се. Тя кръста и направо стълпа и направо е... Да. Еми, какво да кажа? Абе, мама, трябва да ми се обажда вече. Тук 5 минути ще дойде тя. Да, направо сигурно след няколко минути ще се обади. Оп, майка ти. О, мама си. Ала! Здравей, мамо! Добре да е, още 15 минути. Още 3 часа? Супер! Мерси, мамо! Чао! Сигурно и твоята майка ще се обади. Ами, какво? Сега направо. Направо. Ами, да си поговорим нещо, няма ли да ми черпиш? О, Боже, не съм взела никакви пари, нищо не съм купила. Искаш ли пари? Аз ще ти дам. Не дей. Ами, ти какво стана? Как си старти на морето? Добре. Какво толкова? Нищо толкова хубаво не беше там, така че... какво? Нищо. Майка ти. Ало, да, мамо. Да се прибирам. Още 25 минути, моля те. Още 4 часа. Мерси, мамо. Чао. Супер, майка, имаш... Така, значи купането започва. Искате ли да се разходим малко? Добре, О, изчакайте да се обадя на Жана. Жана. Тихо сега. Тихо, искам се смъчка. Ало, Жано, що така бутна да си Слава? Ами сега момичето е в болница. Да. Абе, Ян ми вика, бе, чао. О, Боже. Да, браво, тази. Къде беше? А може ли Тук. да отида до туалетната? Туалетна, да, и аз бях до туалетна. Така че направо тази Жана не мога да понасям. Вече ще кажа на майка и на баща и на директорката да изключат. Не мога да понасям. Да. Тази Жана. Много нахално. Много. Ами, какво? Хайде да си поговорим, тъй, но майка ми пак се обади. Да, направо тая, направо. Да. Леле, бой. Ими, да. Направо вече, аз не знам. Какво ще става с тая Нина направо, Боже, Боже. Нина, Жана, много ги мразя тебе. Как е, мама? Ало, да, мама. Да се прибирам. Толкова ли бързо се минаха 4 часа? Да. Добре. Хайде, чао. Прибирам се. Чао. Чао. Ама Чао, няма ли да мами. си тръгвате? Еми, чака да се обади майка им. Добре. Довиждане. Довиждане. Чао. Останахме само ние. Да, само ние трите. Сигурно сега и вашата майка ще се обади. Да, сигурно. Седяхме 3 часа 4. Така е, направо. Направо вече. И ти така ли не записва ли телефона? Ало! О, мамо. Много се бързо се минаха 3 часа.
часа, мамо. И двете ли? Добре, мамо. Айде, чао. Довиждане. Жалко. Хайде, чао. И двете ли? Довиждане. Довиждане, чао. Чао! Утре пак ще се видим. Останах сама. Приятели, това беше клипът от мен. Абонирайте се за мен и ако ви харесва клипът, кликнете палчета нагоре. Довиждане, следващия път ще се видим.